Представяме ви банкнотоброяч CCE 7400. Професионално решение за бързо, прецизно и надеждно обработване на банкноти. Машината автоматично разпознава и отделя избран номинал още при първото засичане. В този случай селектираме 20 евро. Машината автоматично отделя всички банкноти от 20 евро в отделния стакер без необходимост от ръчна намеса. Моделът разполага и с функция за обработка на разбъркани банкноти. Първо ги сортира по лице и гръб, след което ги подрежда по ориентация, което позволява бързо и ефективно структуриране на смесени пачки. Идеално решение за обекти с интензивен паричен поток, където скоростта и точността са от ключово значение.